Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. За тези, които са нови, приятно ми е да се запознаем. Днес ще ви покажа да ви науча как да правите филтри за Instagram. Това е нещо, което според мен още не е обяснявано на българският YouTube и се надявам да ви помогна много, защото това е сфера, която още не се разработва толкова добре в България. Така че се надявам това да видео да достигне до колкото се може повече хора, за да можете да се научите на това. Защото това е наистина една много креативна сфера, в която можете да се занимавате с тези филтри, с тези ефекти или както искате да ги наричите и да използвате своето въображение за тях, тъй като това е наистина много поглъща цялото ви съзнание в това да направите един ефект и мисля, че е доста полезно да се занимавате с това. Мен лично ми доставя страшно голямо удоволствие да правя всеки един от своите ефекти. Мога да седя по цял ден да правя ефекти. Също така, ако искате да ги видите, можете да последвате инстаграмът ми, който ще оставя ето тук, както и долу в описанието. Имам 3 нови ефекта, които разработвах около 2 дена и се надявам да ви харесат. Днес ще ви покажа базовия филтър, който можете да направите и това е един от първите филтри, които направих аз. А това е просто маска, която да блендва леко лицето и да има надпис някъде по него. Като, например, моят филтър Искам храна. Ето тук ще ви го оставя. Това е най-популярният ми филтър в моята страница в Instagram. На вас много ви хареса, затова реших да започна с него, защото това е най-базовото нещо, което можете да направите. И най-лесното. Като цяло аз се учих изключително сама. Само потърсих в интернет, много ми стана любопитно как се правят. Беше много нашумяло. Лятото на 2019 започнаха да се правят филтри от други хора, освен от Instagram. И на мен ми стана много любопитно дали мога и аз да си направя такъв. Когато аз започнах да ровя за такива ефекти, се оказва, че трябва да имаш разрешение от Instagram и от Facebook, тъй като Facebook купи Instagram, вече всичко минава през Facebook. И за да направите филтър за Instagram-а си, трябва да имате Facebook страница или Facebook личен профил. Когато аз исках да направя един свой ефект, аз трябваше да получа разрешение за това да имам такъв ефект. Трябваше да се подават декларации онлайн за това, че аз съм наистина този човек, за който се представям. И също така, че искам да използвам възможността да правя ефекти. Разбира се, това вече го няма. Инстаграм улеснява хората. Вече всеки един от вас може да си направи такъв ефект. Също така преди беше правилото, за да получите някои от ефектите на хората, вие трябваше да го последвате и тогава всичките ефекти ви се събираха в камерата на Инстаграм. Но в момента вие просто можете да отворите профила на човека и да запазите ефекта в своята камера. Добре, няма повече да говоря, сега да ви разкажа как въобще започва всичко. Това наистина е една нова сфера, както хората, например, се учат да обработват снимки в Photoshop или да монтират видео. Това е абсолютно новост, нова сфера. Също така искам да ви предупредя, че филтър, ефект не може да се направи на телефон или на таблет. Единственият вариант са лаптоп или компютър. Тази програма я има вече за Windows и за iOS, така че според мен за всички ще успеят да я инсталират на компютрите си. Разбира се, за Windows още не е толкова усъвършенствана, тъй като аз преди работех на Windows и повечето ми ефекти са направени на Windows. Успявах да ги направя, но не винаги се получаваха, понякога имаха бъгове и това не беше много приятно наистина, но сега когато работя на iOS ми се получава малко по-лесно. Има още повече варианти как можете да разработите един ефект, но сега аз ще ви покажа
най-елементарното, което можете да направите. Също така, това видео ще бъде като поредица в моят канал. Ще ви показвам различни варианти на ефекти, които можете да направите, тъй като аз около 9 месеца вече се занимавам с това да правя ефекти и вече съм леко навлезнала в тази сфера, така че се надявам да ви бъда полезна. Сега, аз днес ще работя на MacBook Air 13.3 и ще скрин рекордвам. Тук на екранът ще ви излиза това, което на мен ще... това, което ще виждам аз. Също така, исках да ви съобщя, че някои от нещата за ваше улеснение ще ги правя на телефона си, като самото лице, самия проект, който, нали, ще бъде на маската, ще го направим на телефонът ми, за да ви е по-лесно. По принцип аз ги правя в Photoshop, но за да ви улесня, тъй като знам, че не всички боравят с Photoshop, ще ви ги покажа в програма на телефона. Добре, започваме да записваме. Тъй като когато записваме малко по-бавно ще стават нещата, но се надявам да се оправим. Така, програмата се казва Spark AR Studio. Ето така изглежда програмата. Можете да си я свалите. Сега ще ви покажа как по-точно трябва да я свалите. Пишем в Google Spark AR Studio. Така. Тук веднага ще ви излезе бутонът в дясно. Сваляме програмата. След като я свалите, я отваряме като приложение на самия компютър. В момента тя не ми е актуализирана до край, но няма нищо. Ето както виждате, ще я инсталирам скоро. Тук ви дават примери на това какви ефекти можете да направите. По принцип аз не съм се ръководила точно по тези модели. Отваряме Blank Project. Това тук е вашият човек. Тук можете да изберете телефонът, от който реално ще гледате самия филтър. Аз винаги седя на iPhone 8, тъй като е най-практично. Сега тук, за да започнем да го правим цялото това, трябва на първо лице да напишем, да цъкнем Add Project. След като сме натиснали Add Project, добавяме Face Tracker и Insert. Така, сега аз по принцип не ги кръщавам, но сега, за да можете да следите по-ясно какво се случва, ще кръстим това Face. Така. Този Face Tracker, натискаме го, адваме Project, който ще се казва Face Mesh. Insert. Така. Той застава под вашият Face Tracker, което означава, че той е свързан с това да следи вашето лице. То сега първо ще разработим самото ретуширане на лицето, за да изглежда по-блендното. Не се прави толкова трудно, просто следете моите стъпки. Натискаме Face Mesh, маркираме го по-точно и след това трябва да намерите Material. Натискаме Material и се създава нов материал, така да се каже. Нещото, от което ще направим самият ефект. Кръщавам го Бъла. Така. Натискаме на него и ето тук избираме как да изглежда самата маска. Както виждате, в момента е бяла и на нас това не ни върши работа. Аз естествено избирам retouching. И тук можете да изберете колко искате да е ретуширано лицето. Винаги седи на 50, по принцип можете да го увеличите и на максимално, но аз го ставям горе-долу на 25%, тъй като има някои хора, които може би ще го използват този ефект, когато е тъмно и го използват с предната светкавица, която реално осветява просто екрана и ставате по-светли. Когато е на 50% изглежда наистина си личи в тъмното, а когато е на 25% не си личи чак толкова, също така изглежда добре, когато е светло, така че го оставям на 25 и като цяло това е единственото нещо, което трябва да направите за сега. След като сте направили това, адваме отново Project, отново адваме Face Mesh
и го слагаме, прикрепяме го към фейс трекера, който направихме преди малко, за да могат да бъдат свързани. Защото, както виждате, в момента този фейс меш, той седи без да бъде към нашето лице, затова трябва да го вкараме ето тук. И той отново съвпада към лицето. Сега, отново правим нов материал. Оставяме го стандартен за сега. Това ще бъде нашата картинка, която ще бъде на лицето ни. Сега за малко оставяме компютъра. Сега ще ви покажа как да създадете самата картинка на телефона си изцяло. Ще използваме единствено шаблонът, който ще ви предоставя. Долу в описанието ще го оставя. И ще използваме програмата PixArt. Това е най-елементарната програма, която мога да ви покажа. Затова ще използваме нея. Ето тук ще оставя телефона си отстрани. Така. Отваряме PixArt. И влизаме в плюсчето. Тук долу създаваме нов шаблон, така да се каже. И натискаме трите лищета. Сега тук, когато създавате такъв шаблон, ви излиза PNG лист и бял лист. Сега трябва да цъкнете белият лист, защото ще слагаме шаблона върху него. Добавяме снимка. Аз ще намеря... Така, трябва да го намеря, не знам къде ми е. Добре. Так, сега отваряме другият лист, който реално се води прозрачен. И от тук можете да добавите текст. Сега, аз ще добавя стикерче, за да е по-бързо и да е по-лесно. При някаква причина нищо не иска да бачка днес. Ох. Така. Ще добавя стикерче на, да кажем, лунички. Така, сега избираме някои от предоставените модели, тъй като те са много. Можете да използвате абсолютно всяко. Аз ще използвам ето това. Разширяваме го, слагаме го там, където искаме да бъде. Така. Сега може малко да поизтрием ето тук, защото ми влиза в очите реално. Чакайте сега. Трябва да трием плавно по принцип, но... Сега трябва да премахнем тази грозна картинка с помощта на това ученце. Просто го премахваме. Хайде де. Така. И остава... стига де. Остава този PNG формат на нашите лунички. Трябва да го запазим. Така. Запазихме го и сега аз ще го airdropна на моят компютър. Снимката ни е изпратена и сега трябва да я аднем в нашият ефект. Като добавя нова текстура, така да го кажем. Не, моля те, не бъгвай. Така. И сега трябва да намеря тази картинка, която направих. Ето я. Така. Open. И ето го нашият ефект. Буквално готов е. Нищо повече не трябва да се прави по него. Само че на текстурата ще ви посъветвам да натиснете No Compression, тъй като тогава качеството е по-добро. Сега ще ви покажа как можете да свържете телефона си с програмата, за да можете да видите своят ефект. Ще взема кабела от телефона си и ще го вкарам в компютъра. На телефона си ще трябва да инсталирате програмата, която се казва Player, т.е. тя е от Spark AR и се казва Player. Сега свързваме телефонът, го свързваме с кабела към компютъра и на компютъра виждаме бутонът отстрани в ляво, който ни предоставя да тестваме ефекта. Сега го чакаме да се прехвърли, става малко бавничко. И ето как изглежда нашият ефект в момента. Както ви казах, очите малко са неизтрити, но като цяло е добре, не е съвсем усъвършенстван, тъй като очите са ми доста затворени от самият ефект.
и това трябва да се поправи, но както виждате, кожата ми се изчиства доста заради другият слой, който нанесахме. Зъбите са добре. Да, общо взето трябва малко да се поредактира, но това е абсолютно нормално да изглежда така, тъй като буквално ние го направихме на сляпо и това са първите крачки към това да направите един ефект. Смятам, че този не е чак толкова зле. Това е всичко, което трябва да направим върху ефекта. Сега ще ви го покажа как да го прехвърлите, т.е. да го запазите като файл в компютъра си. Натискаме файл, след това експорт. И той сега трябва да се прикачи. Тук, както виждате, можете да видите, да проследите дали ефектът ви е в рамките на всички девайси, които съществуват. Ето, както виждате, моят е в идеално състояние. Във всички файлове е достатъчно голям, така че да поддържа всичките девайси, които съществуват. Сега го експортираме. Запазваме го, да го кръстим Angel. Така. И ще го запазим на десктопа. Окей, готови сме. Сега, след като сме го запазили, ни излиза това прозорче, на което след което вие можете реално вече да качите своят ефект. Натискаме Open Spark AR Hub, което реално е мястото, през което се качват самите ефекти в пространството на социалните мрежи. Сега аз ще отворя своят профил. Преди всичко ще затворя това, защото много бъгва. А сега ще използвам моят собствен акаунт в Facebook. Така, както виждате, тук имам някои филтри, които не са одобрени, други, които съм ги махнала. Да, този даже не са ми го одобрили още от ноември месец, но се надявам скоро да го одобрят. Така, да действаме по същество. Цъкаме ефекти. След което натискаме Publish an Effect. Так. И тук сега трябва да изберете къде да дойде вашият ефект. Дали го искате на платформата Facebook или го искате на Instagram. Следователно, ние в момента ги правим за Instagram, така че натискаме Instagram. Тук отстрани излиза вашият, така да се каже, как ще изглежда вашият телефон, как ще изглежда вашият профил и самият ефект как ще изглежда. Сега, тук трябва да качим файлът, който направихме. Търсим го, Angel, така. И сега да го кръстим. Така. Сега тук трябва да изберем категорията, в който според нас съвпада нашият ефект. По принцип, аз когато правя някаква маска за лице, реално използвам селфис, а когато правя някакъв ефект от сорта на пресетите, които направих преди няколко дни, използвам или Camera Styles, или Color and Light. По принцип, в момента ще използваме Selfies. Програмата, след като одобри вашият ефект, тя го настройва горе-долу в коя категория да влезе, ако някъде сте сбъркали. Но, по принцип, това не е от голямо значение, просто зависи в зависимост от в коя категория сте вкарали вашият ефект, така ще бъде по-лесно намиран в търсачката. Сега, тук трябва да добавите някакви думи, които, нали, да са като ключови, за да може хората, когато търсят нещо, да излиза и вашият ефект. По принцип, аз не слагам такива думи, тъй като не са ми толкова голяма необходимост, така че ще го оставим празно. Сега, тук трябва да добавим видео, което да е като демо на нашето видео. Сега аз ще направя набързо такова. Също така трябва да направим и трябва да направим самата снимчица на ефектът ни. Сега набързо ще ги направя с телефона си и ще се върна при вас. Така, след като добавихме видеото и снимката, те вече виждате как ще изглежда вашият ефект. Тук трябва да настроите кога искате да се появи вашият ефект. По принцип, as soon as possible е най-окей да го добавите, тъй като ефектите вече се одобряват за около 2 часа минимум, максимум. Да.
тук ще напишем просто tap, защото трябва да има някакви думи. Това тикче задължително го слагате и го публикуваме. Добре, след като ефектът ни вече е одобрен, ще ви дам за пример ето този, който още не ми е одобрен. Ви излиза, че е в ревю и трябва да го изчакате да бъде публикуван от самият Spark AR. След като е публикуван, той ще дойде във вашият акаунт, горе-долу след 2-3 часа. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, моля ви, споделете го с вашите приятели. Поставете палците нагоре, абонирайте се за канала ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми, в който можете да видите моите ефекти. И ако скоро съберем 30 000 абоната, ще направя втора част на как да си направим ефекти за инстаграм. Да, това е. Ще се видим скоро. Чао!